човек, много ме страх. Не казвам, че аз не мога да карам, но... Трябва да сме внимателни. Безопасността на първо място. На колко години ти беше сефтил? И аз бях 14-15 с винета в един зайчарник. Всичко приключи доста бързо. Първите два пъти не ми стана даже. Аз съм назобен на мастия в момента. На букук, на църву съм се направил. Какво взимаш в момента, я кажи? Значи... Аре, машинки! Какво става, пич? Как е батинга? Днес какво? Ще караме АТВ-та, веднага се залепи на мотора. Ти кажа ли направо колко струва? Колко струва, да? 60 хиляди. Сериозно? Ма това продава ли се сега? Да. Още не съм го пускал на обява, но ще се продава, мисля да почна да вкарам мотори. Той е специален тунинг на двигател, изпускателни системи, с задна ос, виж какво има, гледай сега. Тежка газария. Само че трябва да сме внимателни. Безопасността на първо място. Ами да скачаме да ходим. Това трябва да имаш каква категория? Че аз не знам дали имам категория. Това е А. Защото има А, А1 и А2. Чакай да видя аз кого имам. Той ги има всичките. Ма ти за камион имаш? Батко кара всичко, бе. Комбайни, трактори, никога всичко. Никога не знаеш на какво ще се качиш. Ти няма къде да качи, ако се качим тук. Не, няма как, човек. Не, аз и не бих смял. Хората ще нагледат, че казват, тук има 300 кг месо и този го изтрахва. Ама 300 кг месо падат по-лошо от 100 кг месо, по принцип. Е, да. Е ай, ай да бегаме. Как е? Екстра. Охо, гледай тука. Рокери само, рокери. Вижте се, това стана като един истински рокер. Джак Спарал по-скоро. Тук те лесно ли се чупат тия неща? Случай, че случайно някой падна от нас. Не казвам, че аз не мога да карам, но... Човек, много ме страх. Защото имам чувство, че е играчка. Аз съм падал два пъти, много сериозно. С една приятелка, ма тя ме возеше и постоянно ме щипи и се караме и по едно време тя дава газ и изтървахме един завой, направо изкоренихме един чимшир. Паднахме, ма нищо ми нямаше, де? Жив и здрав съм. А следващото видео пишете в коментарите, ако искате, ще отидем да скочим с парашут. Човек, аз съм по-склонен да скоча с парашут, колкото с бънджи. Кое е моето? Значи аз съм най-смотаното. Аз съм най-мощен. Георги, говоря само на щурти. Ходихме да гледаме кокошки, гълъбчета, кебапчета, кифтета. Сега сме се на АТВ-та. Трябва да ме вземеш за един персонален аниматор. Не, между другото, всеки път, като ме викаш, ми е много интересно да снимаме. Виж, аз се ги измислям, едни интересни, но мога да се разпускаме. Ами, ай, давай да ходим, аз нямам пътне. Аз чакам да ми го запалите. Тоест, това върви напред, така ли? Да. Е, що не тръг... Опа! Това беше много на ръба. Опа! Той няма такъв кеф, приятели. Да дойдеш е така да се разпуснеш, да се окаляш малко, да си изкараш негативната енергия, направо е уникално. Гледай колко готино сред природата, събота или неделя се разпускаме. Някак си човек колко повече е помадря, толкова повече се слива с природата, с земята. Това е супер зарежаш, какво ще кажеш? Това си абсолютен кеф. Не, това ТВ е нещо, не мога да го карам. Излизам извън пътя. Всеки път отивам в нивата. Аз убих реколтата на хората тук. Е, това е момчето, ще оставим под видеото линк да се запишете да се карате АТВ-та на 20 км от София. Кажи друго какво има АТВ-та. Самолет. Аутожир, имаме два балона. Аз съм се абониран, аз съм всяка седмица. Тук карам си, идвам на този водопад, казвам си молитвата за успешна седмица, за берекет. Събота или неделя сме на църква и след това идваме тук малко е така да разпуснем, защото наистина е много-много зарежащо. И железният бицеп, само ако видите какви лекава бицанга има, вие най-големия бицеп, най-качествения в България. Не, неговият е много крив, верно му е много изкривен. Кът нас българите няма. Има много яки мъже, ама нашето е такава сила. Да, ама ние по-биеме на мъже, а те само са мъже, ама не бият на мъже баш. Не, ми да, има ги, така те са и по 50 пола в държава. Днеска гледах някаква статия за този Джо Биден, че Великден е нашен от трансджендър, не знам си какво там. Това е Easter Sunday, т.е. Велика неделя е ден на трансджендърите и не знам си какво още там. Това са глупости. Да, това ми идва в Польша, човек. Сега съм напълно за всеки да прави каквото си поиска, ама. Не забравяйте, приятел, че това Бов Дарест имат нова колекция, да. Манекена. Това е една от новите тениски, между другото. Между другото, да, е много готина. Ето пак Абълдарес. Материята е страшна, между другото, дали си много як, пак изглеждаш як, малко сме мръсни. Промокода CRIS10, цъкайте, взимайте, той сега ще ви покаже сайта, уникални неща и на топ цени. Все пак са българска марка и трябва да ги подкрепяме. Аз носна дрехите от 3 години, честно ви казвам, са най-якти. Аз други не съм те виждал. Да, повечето хора не съм видали други дрехи. Така че наистина, взимайте Абълдарес, уникални дрехи са, без майка. Човек, това ще е най-вкусното нещо, което съм ял, не са базикам. Е така, бубусол,
Сега след разходка вече и време да хапваме. Георги пак е на скара. Не си хова на скара, откакто ни ходи. Не. Аз взем само наш човек, е моите приятка много готви и... Няма както е, бати кефа. Каране. Чакам да караме жироскопа. Обаче много гладняхме и ни дойде в повече, поизморихме се. И направо викам чай да идвам да хапвам, нали сме малко мници. Виж колко бабче. Ти си взе месо като за петима да го ява. Ми не хапваме и хляб и такова и боб. Ми сме народни хора. Като зобите е така, нали? Натуралния. Тъй като нагледаш на зоб или не сме? Ние така си изглеждаме просто. Кой на зоб иде боб? Той е грехота си на зоб и боба да те бутне да изглеждаш добре. Не можеш сам капитан Кук и ламамите и такива. Ако не можеш на торти, боб и такива неща да седиш в добра форма на химия, значи не ставаш за нищо. Ама те много хора взимат и въобще не знаят за какво взима тая химия. Аз не знам на вас, ама сигурно много ви пишат за така и сега козма си едно. Ти взимаш нещо, което никъде не съществува на света. Аз много рядко казвам какво точно взимам, защото хората не слушат да знаят. Просто другите ще го копират. Това е проблема. Те да го копират, те не могат да направят това, което ти правиш. Ама аз не искам да го копират. То аз не съм казал, че това е много правилно и че трябва така да бъде. Ма в крайна сметка пък всеки си носи глава на рамените. Ние сме отговорни за това, което сме казали, не за начина, по който са ни разбрали. Зоба е само една много малка част. Ако не тренираш и зобиш не става. Ако зобиш и тренираш, пак не става. Трябва да е всичко е свързано като един синджир, много неща, като пъзел. Значи, що ми изглеждаш по определен начин, значи това не е се случило е така случайно. Нещо наистина има някои пичове, къде имате бахти гена. Без да тренира, дори имате бахти мускулатурата. Не се бъзикам. Много рядко срещат такива хора, ама. Значи ако зобим железния бицеп, знаеш какво ще стане. Аз се знам какво чака. Не, че съм подстракател, да. И аз не знам принцип какво чака. Мисля, че е точен момент. Да, ама ако се назоби, ще взема като фане камерата да я смачка без диска и край. И ще вземи да не се изнервя. Е, майн, че този зъб ще го разгони, то голем хуй. Те много вече проплакаха София между другото. Няма етап. Пишат ми, оплакат ми са девойки, викам аз какво направя, към аз да съм баща. Но само жени ли, че на мен и мъже ми се оплакат. Между другото, знаеш колко хора пишат, кога ще се направим OnlyFans. Аз никъде не съм казал, че искам. Е, щом се на масата, е с нас, значи вече те са първите 1000 евро, всички се ослажда после си. Ние като пуснем и клипа там, където си говорим за OnlyFans, те знаеш колко хора викат, кога ще искам и абонамента. Те направо да почнем. Тъй, че Георги, в тебе хляба, в тебе ножа. То мога нещо с храна, примерно да готвим голи или... Ма не бе, сега чакам да караме АТВ-та голи, примерно. И чакам да се къпим целите. Да, оцени храната спрямо тази най-хубава такова. Това е горе от 10 пъти по-вкусно. Париж пасти да яде пред нови изкърбате. Да, ни тук като нашата храна няма никъде. Там къде си натопиш бобчето, там Мишелин звезди, гурмета. А как си изкарахте ви? Аз не съм въпитал въобще. Венцето, яди ли нещо там на Дислинен? Що е малко е такъв еврейн? Еврейн ви. Е, не, той данчо покри всичко. Той данчо... Давай. Сега се обяснявам много неща. Всичко бе, ние бяхме там на почивка. Ние сме неговите курви. На мен ще ме държите на страни. Е, не си казал, че да станеш и ти курва като нас. Ще те вкараме в групата. Данчо, ако гледаш, брат, да знаеш, че и аз съществувам. Е, аз на 17 почнах да зоба. Аз пък почнах на 22-3 да зоба. Макар че ще кажа, че аз като съм бил в щатите, рекламите за тестостерона вървят супер открито и даже имаш абонаменти, където можеш да си купуваш. Ема там това нещо е много напреднало. Там си се. Другото, където е само да ти кажа, че има ини палци, които се имплантират в задника и примерно без да си биеш инжекции, то седи 5-6 месеца в тебе и ти се абсорбира в тялото. Казва са палец. Мога да се прочете кошен с мен толкова напреднали. Като чип се имплантира в задника, то ти работи, то ти е сером бавния и бърз, примерно ти работи 5-6 месеца и не е нужно да си биеш примерно понеделник и четвъртък. Да, аз не помня как се казваше това нещо на български. Сещам за какво говори, да. Аз съм си наркоман и обичам да се будем и да си изгустирам аз заради. Да, не си ми окей. Човек, аз ненавиждам да се боцкам. Това е едно от нещата, които най-много мразя. От време на време дотегва и на мен от инжекция, ама спръли ги почва да ми липсват. Така че. Ама къде си ги слагаш? Задника къде? Ще скачаме ли с парашют? Дай да кам да. Като хората сега. Мене ме е страх да скоча по принцип, ама ако трябва ще го направя. Слушай, сега той видео, ако събере 5000 лайка. 10 000 лайка. Добре, 10 000 лайка. За 5000 лайка аз ще скочим с теб. Да, за 10 000 лайка и бати Гошо. Иначе не. Много ме е страх. Не се базикам. Най-другото искам, железен бисев ще го помисли как и някой да вземе с нас някакъв път от което са коментирали. Който е първото каптора на София. Добре, т.е. условието ще е, който е харесал това видео, трябва да е коментирал и трябва да е споделил видеото в Инстаграм. Де от София или околността да се дойде. И ние ще го вземем, хем ще се запознае тук с тия малките мафиоти. Ще го вземем цял ден с нас и ако е момиче, ще го вземем цял ден с нас, особено пък ако има и сестра. Така че пишете коментари под видеото, харесвайте, шервайте го в Инстаграм. Да, шернете го на стори, защото реално от сторитата ще изберем някой. Той ще трябва да тагнете Кристиан. Сега съм атрофирал. Ма ти просто си умъзнил, не че си артрофирал. Да, аз се харесвам между другото. Давай, супер си.
Никоя жена не ми е казал, харесвам ти много пресата. Въобще не им пука, бе. Да, ти е да върши работа на кочан рангоча, още не ги интересува. На мани бе, сериозно, аз повече за дупито съм сполучавал комплименти от... Той доказвам, че жените гледат най-много задника в мъжете. Да, и винаги искат да пъхат нещо в нашите задници, не знам защо така. Ти попадаш на такива. Мен да си не са им предлагали. Единственото момиче, къде е правил нещо по-такава стандартно, имаше една, аз бях много малък, беше чул от приятелки, че мъжете обичали зърната да им се барат. Тай е така от нищо, просто мъщипна за зърната, човек, аз направо бутнах, е така. Аз бях на 18 или на 19 ли съм бил нещо такова. Една испанка, човек, направо. А тогава не знаеш, че си бил гей. Аз мразим да ми правят нестандартния шанал. Ти си класик. Да не тъщи по зърната, да не. Да, защото увеквам в миг. Приключват нещата, няма как да стане. Да, аз бях сватовник, аз много път съм бил между приятели сватовник. Една приятелка, един приятел хареса, па направо да ходят да си правят джагара джугара. И той каза как да е впечатлен от друго. И аз към бе, човек много обича, викам да я плюш в ушите, викам. Много викам обича. Направо викам, той викам такъв фетиш е на нея. Няма такова. И отделно викам да е така да я забиш един-два шамара. А тя е супер чувствително момиче. Тя ми разправила, че нали, техните са шамарили преди време и много мрази всякакъв вид насилие. И само ми звъни и в часа казва и ми казва, ей, вика глупак такъв, ти знаеш, вика, че тази иска да вика полиция, вика, запушихи ухото, не знам си кой вика шамари и бих. А също време на другата линия ми звъни, тя, Кристиане, как мама запознаваш с такива идиоти, той ми посегна. А същия той приятел, само така, е такъв извратеняк. Сега ще кажа една история. Ние сме си в Шумен, той живее на един байер, е така. И гледам, бута една инвалидна количка. Викам, кубута живе, викам. Ей, ще го вика да има дръсъл. Пак то младо момиче с протези с тако. И той вика, не ми се смее, вика, ела, вика да помагаш. И аз се фащам количката отпреде. И той го пак я фаща отзади, тя нали с дръжки. Да. И целият бог гледайте, всички знаят за кого отива горе, разбираш ли? Да. Обаче като дига и се запърва, защото не знаеш, че не са равни стъпла едно време с камъни, правени такива цементи камъни. И хлоп, направо количката, момичето падна и стървах ми я. Качих ми я после нагоре, махна там протези, мортези и такива работи. Ушета е и после си я пратим да се ходи. А също така, преди време, той е за същия човек, мой приятел, имаше една от сляпа. И този мой приятел, още един приятел, правиха тройка с нея и играха на сляпа баба с нея. Аз не съм бил там, просто ти ми казаха, че са почнен на късен. Един приятел ти каза, така ли? Да, аз. Сериозните ми връзки почти всички съм с приятели, с много малки изключения. Даже и сега имах една гъркиня, където тя ми е годиница, първата ми годиница, наполовина американка, наполовина гъркиня. 8 години бяхме се виждали, сега дойде тук в България да се видим за първи път. И един житейски урок да кажа. Никога човек не трябва да се връща в миналото и да гледа в миналото, защото той обича спомените, а не човека. Защото след 8 години, като сме се виждали, като се видяхме, пълна противоположност, не може да се изтравим, даже я пратих я наритах да се ходи 3 дена преди полета. Да, бе, сериозно ти говоря, тъй че урокто е житейски, няма само смях и глупости да говорим, не се връщайте никога към мино. В миналото няма бъдеще, казали хората. Това съм много съгласен. По принцип с жени не се занимавам. Като си имам гадже, брат, въобще не ме интересува никой. То ти личи, коя зодия си? Близнак съм. А, ужас, той малко не му го вярвам. Събужда се сутринта един, после след обед е друг. Вечерта си ляга четвърти. Да, 16 човека. Само че кой от кой е по-прост при мен. Ето имам 3-4. За целият ти живот? Да. Спал с 4 жени? Глупост, той не го вярвам. Я пишете, напред си нов профил в YouTube и пишете отдолу коментар, дали че аз стои 4 бройки. Аз, дето имам 8 и съм 5 години по-голям. И съм 5 години по-голям от него, той имал 4. Ти не мога бе? Че аз моите наистина, аз съм бил с 10 жени някъде през живота ми. 8? Айде, 8, може би... 10, ай. 10, ама той като броим още от дете. Кога, на колко години ти беше Севтин? На 17? 17, да. Твоето? 14-15. И аз бях 14-15 с винета в един зайчарник. Ние бяхме 6 човека. Зайчарник? 6 човека? Ама ти коя действеност точно загуби, я кажи. Тя беше в университета втори курс, ние бяхме 7 клас. И тя научи между етажите поро да се целуваме. Аз тогава като се целунах за първи път и повърнах. И после ходихме в един зайчарник и я съкриме. То цък-цък язък, то даже там не е било нещо. Да. Той при мен всичко приключи доста бързо. Първите два пъти не ми стана даже. Първите два пъти като провах въобще... Да, бе, беше... Традиция след училище. Човек с капелета и се нареждаме 5 приятеля и чакаме някой готина песен и като пуснат някоя дете, такова... Ние сега сме по-друго поколение, така беше. Аз това не мога си го представя с моите приятели 70 бимчки. Да, мама, си раснах в Испания, човек. Ние там си бъркахме по газовете, не си бихме чеки. Чак такива щурти, не сме говорили.
Моля да не извините, ама те, това сега се си... Нали, малко и може да се преувеличи. Давай, да. То има най-големия мръсник и сега се прави пред нас. Не е верно, бе, брат. Да. Тоест това му викам, че сега има времето да щъкне е горе надолу. Аз не щем да щъкам, това е загуба на време ми е това. Трябва духовно израстване. Да, значи, ако ходиш да скубеш някакви курви, това не е душевно обогатяване. Аз съм бил женен. Само аз съм бил на тая маса женен. Като се развях с жена, пробвах с Денислава, пробвах с още едно момиче и искам да ти кажа, че защото от връзка във връзка с нито една не ми се получава, а преди години ми се получава. Обаче разликата е, че аз съм израснал духовно и постоянно помадрявам и просто вече съзнанието ми не позволява на тялото ми да имам друга връзка и не съм правил секс. Как не си правил секс? Виждаш ме се. Не правя секс с непознати и такива за един път. Само те продухват и това. Не бе човек, виж сега ти кам гъркината, като беше тук. Ето казвам го публично, не съм правил на играч, не съм спал с нея. Не мога бе брат, наистина не мога. Аз ако няма любов, ако няма такова, не мога, тези всички ми се подиграват, ама аз съм такъв. Вярвам в любовта от приказките. Това мога да е подаръка, не знам. Даже защо не пуснеш такъв бонус с колите? Еми, ако жена си купи кола, една вечер ще е в хотела. Тя може да не ме хареса. Поне имам тя... вас, някой от каталога. Всички хареса, аз съм по-черничък, ето Русулявичък, ето и другия обидос мръсен. Ето и железния бицеп, за всеки го поне ще има. Железния хуй, аз така му викам. Що е, железен ли ти? Ами, така разправа. Деца вика, мога да е малка, ма е твърд. Няколко нагледаш, кайде сме простаци, ама ние сме много чувствителни. Да бе. Кой не иска да обича и да е влюбен, не ли те? Зато е най-вълшебното нещо да създаде. Да, мен ми липсва първоначално, когато почнах да си харесвам момичета, колко по-различно беше, отколкото сега. Еми, сега всичко вече е материално, материализирано. При мен не е така. Аз винаги си търсим да си обичам някой и да с него и да ми е комфортно. С колко жени си спал? Предпочитам да не казвам, честно. Добре, горе-долу, 5-10. Повече от 10 са. О, той е шампиона на масата. Да, му са по-малко от 50. С тези, с които се гордея, са около 10. Иначе бройката е малко повече от 10. Ето, аз виждам, че аз се гордеем с 4 от 4. Се си ми е окей. Дай да му направим една реклама да хубава Ергена. Вие, какво мислите за тази? Има една сена хармоничка, де Цири. И тя е напълно луда човек. Ами аз пък много я харесвам. Как ще харесваш тази човек? Аз даже едната я познавам, ама Валерия. Коя е най-красива според тя? Не знам човек, честно казвам, не мога да я конкретно. Всички са, в смисъл, симпатични. Аз както гледам, аз не си пишем с жени, аз нямам нито една жена. Я да видя, че има лъжиш. Вече не ти вярвам. Тук... Да бе, тоест верно, че няма. Верно, че той само мъже има. Сега ми доизвата, че сме златни момчета. Примерни, които искат любовта да срещнат, не сме буклуци, то е ясно. В принцип зависи коя питаш. Е, сега, винаги може да сме лоши в някоя чужда история, но сега пак не мога да угодим на всички. Това беше, приятели, натурални както винаги, не подражаваме както винаги. Пишете отдолу коментари под видеото, че участвате, 5000 лайка ако събере. 10 000, 10 000. 10 000 максималист. 10 000 ако събере, тримата отиваме. И се фърляме. И се фърляме, да. От парашут. Фоткайте, там се фърляме. Така че събирайте и после шервайте в Instagram. Благодаря ви много. Марто, благодаря ти. Ева, голям пич, последвайте неговия канал, последвайте и неговия. Забравяйте да последвате и мене за още интересни видеа. Ако сме увидели някой, съжаляваме. Сунки гунки!